защото приятели. Време да упростим разговора. Да, да упростим разговора. Наистина ти благодаря за търпението. Чакай сега да ви мене, тук ще сложа. Не, чакай, ще, ще сложа. Служи се към. Може би малко надцених своите способности да контролирам петима толкова речевити, сладкодумни и съдържателни нали, събеседници, но пък мисля, че никой от вас не съжалява за това, че четвърти час ще приключи съвсем скоро. Най-дългия контракоментар на живо. Наближаваме се, приближаваме се до който ти спомена. Фидел Кастро. Сад, Фидел Кастро и винаги го забравям. Улучавец. И Путин. И Путин, разбира се, но той е най-скромен от тях. Той е по 2-3 часа, не повече. Любо Жечев, журналист, мой колега в YouTube. И всяка неделя. И всяка неделя неделника. И наистина един от най... интересните ютубъри, не защото е тук в момента, наистина попитам се да следя по-значимите, не тези, които наистина се занимават с глупости. Един от най-интересните за мен създатели на съдържание в мрежата. Любо, здравей, добър вечер, благодаря ти за търпението. Здравей, аз все пак държа да информирам публиката, тъй като в началото каза, че експерти са ти гости. Не, аз не съм експерт. Ти си експерт, няма аз да съм маркетинга експерт. Го държа на него. Той човек, който всеки ден ми повтаря на и за чашите, всяка неделя, Every Given Sunday, не ми казва за чашите. Трябва къде крайна са... Крайна сметка, има ли ги тия чашки? Имаше, даже свършиха. Не само, че имаше и свършиха. Е, това е. Задавай ми от време на време въпроси, въпрос, тъй като аз няма да мога половин час. Ето, виж какво съм си записал. Първата жертва на войната винаги е истината. Само извън шега, всъщност извън шегата преди да почнеш, ако не ти се получи с политическите контракоментари, в TikTok можеш да станеш инфлуенсър с вицове. Ти беше тук през цялото време, не си изпуснал вицовете, да. Там ще имаш успех. Чакай само секунда. Ето да, това съм си записал. Първата жертва на войната винаги е истината. Връждуващите страни излъчват свои послания за истината и това е напълно разбираемо. Ако говорим за войната, гледаме войната на Русия с Украина и двете украинци се справят великолепно в интернет. Има няколко канала, които са наистина много тежка военна пропаганда, но те разбиват на пух и прах. Нали? Това е контрапропаганда всъщност. Адски добре се справят, браво на тях, адмирации, адски кадърни хора. Как обаче да се ориентираме в този поток от информация от двете страни залива и да разграничаваме пропагандата, контрапропагандата и истина? Преди да дойда гледах един TED Talk на една библиотекарка и тя всъщност спомена, имаше лекция на тази тема и нейната позиция, без да бъде свързана с войната в Украина, по-скоро беше за борбата с дезинформацията, че трябва новините по един или друг начин да се разглеждат като все едно е 1 април. Защото тогава, знаеш, всеки се опитва да те излъжи по някакъв начин. И трябва да имаш едно ново. В контекста на войната в Украина, обаче, според мен това е доста по-сложно. Аз ще си позволя да кажа по какъв начин на мен ми повлия 24 февруари 2022 година. Тъй като смятам, че тази дата и войната в много голяма степен ми промени мирогледа и остави коренна промяна в мен и в това, което смятам да правя дори. До този момент на войната и аз като повечето мои връстници, вярвам и хора, които са по-малки от мен, гледахме на нещо, като което сме изучавали в училище, но винаги е било някак далечно. За пръв път това, което се случи в Украина, ме разтревожи съвсем откровенно и смятах, че това нещо вече не е нещо, което сме изучавали назад във времето, а наистина може да се случи и на нашата територия. И затова вярвам, че всеки един млад човек трябва да има позиция в тази война. И то е цивилизационен избор, звучи така много претенциозно, но за мен упростено означава по какъв начин искаш да живееш. Тук експертите по-добре казаха от мен, че се оформя фактически съюз между Русия, Северна Корея, Иран и Китай.
и не искам да си съюзници, да. Някак си аз не си представям живота от страната... В този съюз, да. В този съюз. Най-малкото заради нещата, които говоря, предполагам, че няма да имам много дълъг живот. И ще се случи с мене, така, няма да имам свобода, така да го кажем. Аз ценя изключително много свободата си и всичко, което правя в живота ми е свързано с това, да бъда свободен. И намерих пряка връзка, тъй като започнах да следя и коментарите, които се слушаха по това време, а смея да твърдя от... Ако имам някаква експертност и там опит, експертиза или не знам как се казва, тя е свързана с социалните мрежи. Само до мен е така криза. Да, там е добре. И в на 24 февруари и в дните, които последваха след това, масово, ама изключително масово, коментарите бяха за Русия. Сега вече една година по-късно си давам и ясна сметка, че голяма част от тях са били плод на трол фабрики, които съществуват. Но според мен огромна част от хората, младите хора, включително и аз, точно защото не сме имали памет и сме забравили голяма част от нещата, не можехме да се ориентираме в ситуацията. И аз като един любопитен, средно интелигентен човек започнах да се интересувам в крайна сметка. Защо е този конфликт? Откъде е породен? Да, не съм бил наясно с историята 2013 и дори 2013 още с Янукович там, когато са искали да влязат в Европейския съюз, пък в последния момент се отмятат, пък след това окупирането на Крим и така нататък и така нататък. И колкото повече четях, толкова повече се убеждавах, че съм на правилната позиция, западната, и тя не е плод на някаква конспирация, както много често се опитват да ни го представят. А дори това за истината винаги изчезва по време на война или там, какво точно се казва цитата. Според мен всъщност дори това се използваше масово за пропаганда в тази война. Започвайки още от това, че преди да започне инвазията на Русия, се говореше, не, няма да нападаме. Глупости, само малумници може да смятат така. Това се... Само луди. Добре, луди, окей. Български журналисти, в кавички, едно към едно преповтаряха това нещо. След това стана, не, ние не влизаме да окупираме Украина. Ние за да спасим Донбас. Чакай, какво правиш тогава? Защо нападаш от всички страни? На 50 км в Киев. Да. След това стана, ама тук за 3 дни ще се окупира, ще стигнат до Киев войските на Русия. Това е било години наред пропагандирано и очевидно пропагандата работи, защото както и тук всички, които говореха, смятаха, че наистина са вярвали, че това нещо е възможно. Включително и много европейски лидери твърдят това нещо. Вчера гледах един документален филм «Путин срещу Запада» на BBC. Може да гледате с VPN. Иначе се плаща. Даже май не може от България, да. Той е ценен този филм в три части, защото всъщност представя разговорите, които се водят на най-високо ниво, още като почнеш от 2013-та, стигнеш до сега. Едната част е конкретно за случващото се 2014 година в Крим, втората е за Сирия и третата вече е за войната в Украина. И от всички тия разговори може да се види, че Русия и конкретно Путин е човек, който лъже за толкова ясни неща за всички, той продължава да лъже. И това е част от руската пропаганда. Войната може да бъде разказана и като някаква медийна история. Нали? Войната в Виетнам, радиото. Войната в залива, CNN. Сега обаче интернет се намесва и твоя, нали, твоята оценка. Не обезмисля ли по някакъв начин изобщо професията на военния репортер? Нехта, препоръчвам ги, страхотен канал са, руската думичка е паблики.
Те са, това са такива клипчета, заснети с телефона, обикновено повече са такива портрет, нали? В Twitter то некта ли си този израз? Аз некста си учите. Некта, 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 некта е белоруско, да? На белоруско. Иначе си изписва с секс на латиница. Да, не, да. Не, не знам това българско, кирилицо така или, или екса, нали? Не, не знам, но така. Та ролята на Вени репортер в тези условия, в които буквално медии генерират информация, много добра информация, анализирана прекрасно, на база клипчета, 10, 15, 20, 30 секунди клипчета, заснети от който би било, където би било, в която би било точка на конфликт. Сега без да съм някакъв експерт по военно репортерство. Надявам се, вчера Райончева няма да гледа този епизод. Със сигурност не смятам, че се обезмисля ролята. Напротив, дори се засилва ролята в такива времена на хората, които наистина са експерти и следят процесите, защото за да си военен репортер, това не е, нали, като мене. А, войната. Дай сега видим какво стана 2014 година. Аз опитвам да полагам усилия да се образовам и да предавам по някакъв мой си начин нещата, които съм научил, но за да бъдеш военен репортер, трябва да следил процесите с години, за да може да направиш така добър и обективен анализ. Социалните мрежи по-скоро са една допълваща роля на медиите, които трябва да ги използват, поне по мое мнение, много по-добре, а нещо, което не се случва. По-скоро аз може би кореспондент имах преди повече, отколкото репортер, нали? Но то е някаква степен, може би. И то пак е свързан с журналистическата професия, но със сигурност социалните канали се ползват за руска пропаганда и това е друго нещо, което хората трябва да разберат, че има трол фабрики. Да речем книгата Троловете на Путин, която е авторство на една финландска журналистка, която аз още не съм прочел, прочел съм само резюмето, но, но има репортаж на CNN за трол фабрика в Гана от 2020 година. Миналата година всъщност имаше отново репортаж на руска журналистка, ако не се лъжа, Юлия, забравих и фамилията, в която тя работи... Моля? Възможно е, да. Тя разкри някаква организация, която се казваше Cyber нещо си Z, която е поредната трол фабрика. Вътре влиза на място, разбира как работи, че всъщност са едни хора, които на час трябва да пишат по 200 коментара, плаща им се на базата на тези коментари. И другото, което ми направи впечатление, е, че голяма част от опорките, които се спускат, бяха предпоставени в България. И всъщност войната на медийния фронт е война. И трябваше, ако ти си забелязал и така върнеш назад времето, всъщност хората, които имат някакви знания и авторитет, те трябва непрекъснато да оборват спускани опорки и лъже, такива разни... Да обясняват, че няма да сестри. И като почнеш от това, че не са влезли да окупират Украина. След това, че Украина е нацистка държава. След това, че всички ще ги посрещнат. Че не стрелят по цивилни, а само от строго определени военни обекти. Високо точко. Да, появи се в един момент българина Иван Милев, който бил изгорен 2014 година, но всъщност в самоличността му са преплетени три отделни Иван Милевци. Един от които е българин, ама на примерно 75 години, няма абсолютно нищо общо с този случай. И пример след пример след пример след пример. И ти просто, ако си средностатистическия човек, се губиш в цялата тази, цялото това море от дезинформация. Да, стигна до въпроса за другите гледни точки. Другата гледна точка, нали, като правило в журналистиката, че трябва да има всички гледни точки или поне другата, нали, гледна точка на това, което отразяваш. У нас се спори много около този въпрос, обаче за други държави европейски, Европейския съюз, западни държави, сякаш далеч по-категорично реагираха на блокирането на руската пропаганда. Как ти си обясняваш тези спорове у нас в България? Ето, някой преживява тежко. Александър Симов преживява тежко, примерно, спирането на Russia Today. Не може като цъкане, не може да види Арти, Первый, Второй,
там. Ами това в известна степен смятам, че е положително, защото разкри войната, ако трябва да извлечем нещо положително, разкри тази война изключително сериозното руско влияние, което и днес има на най-високо политическо ниво в България. И когато видиш едни хора, които просто преповтарят откровенно тезите на Путин, колкото и абсурдни да са те, като Мира, който и днеска го чух в БНТ, ако не се лъжа, се водеше някаква дискусия свързана с една година от войната, и Борислав Гуцанов, ако не му бърка името. Ние трябва да се борим за мир. Абе, къв мир, бе? Аланко, подявам, разбираш. И тези неща, поне за мен, смятам, че са полезни, защото изобличават една камара хора от близкото и не толкова близко минало, че са буквално руски агенти, но проблема от друга страна е, че всъщност дълбочината на тази дискусия и въобще на образоването на обществото я няма в медиите. И теми, които са тясно свързани по един или друг начин, може би косвено, не тясно, но руското влияние в България започва още от 44-та година, ако започнем. А след това са... 78-та. Да, последните десетилетия, на които по един или друг начин моето поколение е свидетел през родители, дядовци и така нататък. Защото назад става още по-сложно. Но дори процеси, които са от преди 30 години, когато и аз съм бил роден, прехода, ами до ден днешен, това са теми, първо, които продължават да вълнуват обществото, съдя по видеа, които и аз съм правил, които имат стотици хиляди, милиони гледания, което означава, че хората все още се вълнуват, а все още се изумяват една част от тях, че това е истина, да речем. Филма Второто освобождение, който се появи наскоро, който и аз го научих тогава, нали? Аз бях шокан, как е възможно това, което не помня кой точно разказва, всъщност от разказа на Таня точно стана ясно, че там в момента руските войски издевателстват на мирното население, изнасилват се жени и така нататък. Нещо, което се е случвало и у нас. И самия факт, че сме го забравили и че това нещо, хората, които са били в основата на това влияние в началото на прехода, по един или друг начин днес, ако не са в управлението, то шестват из медиите, за да дават своите експертни оценки по редица въпроса. Да, това е съществен момент и е важен, и ми се иска да чуя твоето мнение. Наистина в тази битка, нали, за филтриране, аз не се предснявам, това не е цензура, това е шум. Ето, нали, ние вчера цял ден правихме тестове, днес сменихме грошките. Непрекъснато някакъв шум се появяваше, който трябва да се филтрира, за да имаш качествен продукт. Нали, звука, който стига до аудиторията, трябва да е добър. И затова информацията, която стига до аудиторията, трябва да бъде филтрирана. Не се предснявам да го кажа. Ролята на медиите обаче. Очевидно у нас не се справят добре. Изключая, нали, контракоментар Loyal Fans, нали, които 4 часа, 12.11 в момента още сме заедно. Благодаря наистина. Какъв е дефицита на медиите? Супер сериозен е. Според мен, първо, че там няма авторитети в медиите в момента. Аз не мога да се сетя за някой, кой знае колко авторитетен журналист, дето да е някаква мейнстрим звезда. Водещия на BTV, примерно, аз знам как изглежда, ма не знам как се казва. Не, наистина, нещо лично към човека, ама това са най-гледаните телевизии. Това от една страна. От друга страна, предаванията, и това е пак с другата гледна точка, предаванията са като някакъв бюлетин на спускане на опорки. Идваме аз и ти, имаме 8 минути по определена тема, представителя на Възраждане или на БСП казва: САЩ стартира войната, ние сме за мир, всичко прави... Страхил сирийците. Да. Ти казваш нещо друго и айде, времето свърши. Няма, по мое скромно мнение, знам, може да бъркам, ама не ми се вярва.
имам въпрос, който може да използвате за тема. Мисля, че е добра тема за цяло предаване. И въпросът ми е следния. След като всички сме съгласни, че медиите са четвъртата власт, всички го казват, всички са съгласни. Да, това е клише, да, но... Всички... То е клише, което е факт. Но реално, да. Те са власти. Как трябва ли и как, ако трябва, тези медии трябва да бъдат включени в взаимния баланс и контрол на властите? Така наречения прословутия checks and balances между другия, другите три. Ами през професионализъм, аз много пъти съм давал... Само го питам като... А, не, да, че... аз трябва да отговаря. Да. Любо, да, благодаря. Първо да кажа за това четвъртата власт. Със сигурност е четвърта власт. Гледах едно видео на колега ютубър, само че доста по-голям американски, който преди няколко дни го е качил, в което говори с репресирани журналисти в Русия, които са избягали. Като една част от тях са ютубъри и са изгонени за това, че са ютубъри. Но той прави един такъв анализ, че Путин до 2017 година вече се е справил с абсолютно всички държавни телевизии, а всички телевизии вече са държавни. И оттам се бълва само пропаганда, защото 70% от населението на Русия консумира новините през телевизора. България, не знам дали е така, но за по-старото поколение със сигурност е така. Но медиите ги няма в социалните мрежи. Те гледат на това. А, има и дръжки. Няма. Всичките пускат предаватите. Пускат, ама... Да, не, това е по-дълга тема. Не, те ги ползват като някакъв... като новинарски. Да, като някаква кутия, в която да си качат видеята. Да, което е, нали, абсурдно. Не се прави така, както трябва. Както трябва да се прави. Пък външно, нали, с тяхното, може би написано правило, да изчакаме 15-20 държави от те са да реагират и тогава ние ще реагираме. Моето лично убеждение, и аз съдя по себе си, ако аз намирам за толкова очевидно една камара истини и като поставиш на масата едната и другата страна, смятам, че масово младите хора са така. Аз честно казвам за хората 55+, нямам никаква надежда, че там може да не се промени мнението. Това е моето мнение. Но за младите хора... за младите хора проблема е, че просто няма кой да им обясни супер очевидни истини. В момента, в който някой им ги обясни, те няма как да искат да бъдат в диктаторска държава, няма как да искат, ако кажеш война, да влезеш за 15 години в затвора, няма как да... Невъзможно ли смисъл? Не смятам, че това е възможно. Същото проблема имаме в Русия. Много е аналогията уникална в това отношение за младото поколение. Някой трябва просто да обясни, някой трябва да има. Я бе, в 11-ти клас питам, знаете ли какво е велика автовръзка с СССР? Вие сте преподавател? Учител. Учител, да. Знаете ли какво е СССР? 11-ти клас. Нищо. Нищо. Емо Велев, знаете го в контракоментар, с него не сме спорени, но той така защити тезата, че нашето образование е окей по отношение на периода до 89-та година. Той е интелигентен момче, нали? Всички знаете неговите шеги в канала. Доста е така, но очевидно ето, ако не знаят какво е, то даже не е СССР, а е СССР. Аз не съм по история, но следа работата на колежката, която е в трета пенсионна възраст и е бивш член на БКП. Това е как нещо направи. Добре, аз имам една молба. Като си тръгвате, благодарете на домакините, който останал от тях жив и буден горе, защото нищо не им пречеше и нищо не ги задължава да ни изчакат и да не бяха изгонени в 10:30. Айде, айде, че ще гасиме, че ще легаме ни там към делата. Любо, може би последен въпрос към теб, с извинение и към теб и към Руслан, но ще направим специално такива бонификационни контракоментари с вас. Ще ви остава само да говорите, аз само ще съдим, ще краса кадъра. Трябва да ме поканя и в най-великия подкаст. Вие, нали, разменете си координатите, но виж, ние с теб, нали, живеем в альтернативна информационна среда, интернет, YouTube. Да. Опиши я, каква е ролята и каква е спецификата
и евентуално какъв ефект, освен че държим 100 души, нали, будни, да. Години половина до 12 години. Всъщност аз смятам, че имат не просто влияние, а това е влиянието, което ще става все по-ценно, както за политически партии, така и за медии. Липсват авторитети в медиите и хора като мен, без особени познания, по един или друг начин се превръщат малко по малко в авторитети, защото не се притесняват да казват истината. Такава каквато я разбират, нали? И когато си искрен, смятам, че нещата се случват. Но иначе социалните мрежи са поле на изключително много пропаганда. Аз лично съм го видял и върху себе си, и върху моите видеа. Видеа, които съм качвал на тема комунизъм, войната в Украина, тези две теми през миналата година. Ако едно видео, примерно, има 100 000 гледания, което е на друга тема, то ще има около 200 коментара, да речем. Когато едно такова видео има, е на тази тема, внезапно коментарите стават между 2500 и 3000. И ако в YouTube не можеш да прецениш кой оставя коментар, то във Facebook, тъй като там също гъмжи от коментари, може да видиш. И аз съм си правил проучване, имам може би стотици скриншоти, които подкрепят тезата ми. Значи трябва да ти кажа, че мен много често, освен нали, някакви хора, но мен масово не ме харесват животни, БМВ-та, пейзажи, някакви такива дравчета. Изключително много такива хора. Ще прекъсна за малко. Ина, не знам дали е тук. Това е един от нашите любезни домакини. Два часа над времето. Благодаря наистина много. Много благодаря. Завиша се после фактурата. Давайте се, който не се обажда като фактурата. Другата питам, другата. Ами, да, мисълта ми е, то със сигурност има хора, които не ме харесват, но има изключително много тролове, които просто когато стане въпрос за тема свързана с комунизъм, влиянието на Русия в България, войната в Украина, се появяват масово фалшиви профили и аз не смятам, че това е случайно, да не говорим, че дори ми пращат тук някакви информации. Сега последното нещо, което получих е не е потвърдена информация, но един разочарован фен на политическа партия, която има интересен поглед към външната ни политика, ми споделя, че в затворена група на неговия град през последната една година се появяват много трол профили, които масово хранят друга така политическа партия и вече изразяват свободно позицията си по външно-политическите въпроси по определена линия. Защо са трол профили? Защото човека ми е пратил и с Google Reverse Image Search профилната снимка, като я отвориш е на някаква жена от Тибет, примерно. Да. Ами, зле е пространството, трябва да се ориентираме наистина, ще завърша с това, с което започнах, да имаме едно на ум, особено когато четем новини за войната, да смятаме, че са пуснати на 1 април, когато всеки се опитва нещо да ни баламоса, но преди всичко трябва да се опитваме и да натрупаме някакъв информационен масив, за да може да отсеем пропагандата от лъжите. Трябва да имаме някакви фундаменти, на които да се опрем. Добре, аз мисля, че достигнах своя предел на опит да... В интерес на истината беше изключително важно, струва ми се, и първоначалната идея беше наистина да минем през една година война. Основната тема. Идеята ми, ако нали, нашите любезни домакини им харесва този формат, след изборите, ако искате, в България знаете, че Деня за размисъл на следващия ден. планирам такъв епизод за сега на идейно ниво, който ще се казва каква я мислихме, каква стана на 3 април. Живот и здраве, да доживеем, ще видим. Но днес, нали, една година война,
Идеята ми беше да минем през всички тези неща, които могат да бъдат казани за войната. Първо ми Таня. Чудесен събеседник, изключително сладкодумен, емоционално разказа историята на украинеца. Как украинеца преживява войната. После полковника разказа, направи някаква такава оценка. Не, Петър беше след това. За полковника. Да. Ако решиш, дай Боже. Петър беше след това, нали. Имахме жертвата, той говори от гледна точка на човек, който живее и има корени и в страната агресор. Полковника след това направи анализ, нали, на военно-политическата обстановка. Кой беше след това? Господин Халав беше, нали, близко източната перспектива, защото все пак извън политическия контекст, нали, ние сме на евразийския континент. Нали, не в политическия смисъл на думата. Не можем да отделяме, нали, изтока от запада, просто защото смятаме, че не е свързана. Руслан Трат допълни и разшири тази концепция с неговата конспиративна теория за войната, ЧВК-та и всичко останало. Нали? И с Любо завършваме в по-свободен стил. За съжаление, най-лаконично с теб, но обещавам ти. Обещавам ти много по-добре участие в пределните. За мен това е интересно. Ти си автор на, не се обиждай, но такова развлекателно съдържание. Отнасяш го много по-атрактивно от мен. Аз съм сухар. След две глави не изговорят. Това е. Колаборацията. Той има хубаво студио. Има хубаво студио и моето ще стане така. Трябва да отвличаме вниманието по някакъв начин от глупостите. И въпросът ми е към теб тази колаборация. Не да ми направиш комплимент и аз да ти върна комплимента или първо аз после ти, нали, няма значение това. Колаборацията между... Тук правя препратка към професор Тимоти Снайдер. Той беше, преди много време беше гост в контракоментар, мой събеседник. Той каза, критикува това, че е тия джаджи в джоба ни, нали? Те ни заливат с информация и правят информацията, превръщат я в средство за развлечение, entertainment. И тук обаче ми се струва, че това е много интересна, дано да е и качествена сглобка, при която има го развлекателния елемент и също така е аналитичния. Има един по-сух, но също така през гостите, нали, моите. Не, ще кажа съдържателния, нали, интелигентния, аналитичния и, нали, качествения, експертния, нали, елемент. Тази колаборация оцения. По принцип откровения отговор е, че реших да ти предложа да гостуваш при мен, тъй като с по-малко подготовка мога просто да ти задам 3-4 въпроса. Това е откровения отговор, но нека да се направя на интересен. Споделя другия, който е за пред публиката. Всъщност, според мен, това, което и ти казваш, да, твоите анализи със сигурност, това, че много по-дълго следиш процесите, по-запознат си с историята, с политиката, с всичко, нали? И моя по-свободен стил, който, така да се каже, може би кореспондира повече с една идея, по-млади хора, не че теб не те следят хора, които ги прекарват на наред в TikTok, нали? Но реших, че действително аз лично бих имал полза от това хората да... Чувствам се на концерт, като е на концерт на ACDC. В залата са дядовци и внуци. Верно, дадах на внука му автограф, което между другото е напълно осмисля моето изваре. Скоро не съм дал автограф последно, може би като излязох от едно реалити предаване. Да, не, аз ти благодаря за това, че ти действително всяка седмица, кажи речи, отделяш от времето си в неделя да дойдеш да пълним съдържание. И също така, дори си ми помогнал на мен в личен план да бъда по-редовен в продуцирането и създаването на съдържание, защото аз съм така малко мързелив и като, особено в началото, като знаем, че се бяхме разбрали, са неделя трябва да снимаме, трябва да подготвя, не трябва да подготвя нещо. Добър микс от колаборация, мисля, че аз съм доволен. Дами и господа, Любо Жечев.
получим в рамките на разумното стимулите примери, по рода по който ги виждам. Руслан Трат, много ти благодаря. Нека да не съм аз. Направихме си селфи. Хайде, я, докато сте прави още едно.